В днешната задача от нас се иска да упростим 25 А на трета, повдигнато на трета степен, по Б на втора, върху 5 А на втора, по Б, по Б на втора степен. Как да стане това? Има няколко начина, по които може да постъпим, но аз ще използвам следния. Първо ще разгледам А на трета степен, повдигнато на трета степен. На колко ще бъде равно това? Ами това ще бъде равно на А на степен 3 по 3. Просто умножаваме степенните показатели, или още казано на А на девета степен. Нека сега разгледаме ето това. Тук имаме B умножено по B на втора степен. Колко ще ни даде това? Нека не забравяме, че B всъщност е B на първа степен. B на първа степен умножено по B на втора степен ще ни даде B на степен 1 плюс 2, или още казано B на степен 3. Друго нещо, което можем да опростим ето тук на пръв поглед, е да съкратим 25 на 5. И така в числителя ще ни остане 5, а в знаменателя ще имаме 1. И сега, нека препишем тук, да видим какво получихме. В числителя ще имаме 5, умножено по А на 9, умножено по B на втора степен, нали така? А в знаменателя, тук имаме 1, него няма да записвам, след това имаме А на втора степен и след това имаме B на трета степен. Значи получаваме 5 по А на 9 по B на втора върху А на втора по B на трета. И сега има още неща, които можем да опростим. Нека разгледаме ето тук. Имаме А на девета степен върху А на втора степен. Това само по себе си ще бъде равно на А на степен 9 минус 2. Или още казано А на седма степен. Същото можем да направим и ето тук. С B на втора върху B на трета. B на втора степен върху B на трета степен ще бъде равно на B на степен 2 минус 3. Или още казано B на степен минус първа. И така продължавам да записвам. Тук ще имаме 5, умножено по А на седма степен, умножено по B на минус първа степен. Има още нещо, което може да опростим. B на минус първа степен, ето това тук, всъщност е равно на 1 върху B на първа степен. Значи, цялото това можем да запишем последният начин. Може да кажем, че в числител ще имаме 5 по А на седма степен и това ще бъде умножено по 1 върху B, или ще запишем просто знаменател B. И това е опростения вид на нашия израз. 5 по А на седма степен върху B.